Котата! Патрик! Има котва. И кораб! Копеле, много ти мирише газа. Няма ли да го измиеш вече? Дилърски кораб! Копеле, това е нашия дилър. Ле. Така, нещастници, намерих начин да ми се изплатите. Ще гърбите малки тревомани. Аресай си некой. Нека да видим кой ще изгърбим днес. Пуша водичка, пълна с древичка, искаш да пушиш, подай ръчичка. Ще си взимаш за напред от мен и мислиш, че няма да си плащаш. Сега ще видиш какво ще направят ти, шуйники. Върни ни парите. Какви са тя наркомани? Копелета, знаете ли, че в света има 1500 сорта ябълки и само 30 от тях стават за ядене? Какви ябълки? Говоря за вас, нещастници. Ще ви тепам. Копеле, то ще ни трепе. Не думай! Да си одим. Копеле, мон заключи! А единственият вариант е... през мост Липиново! Аероплангелес. За малко да се оженя. Ква? Тихо! Сега ще звънят на лихваря. За гаранция им държа чорапа с материала. Смятай, че никога няма да могат да си го вземат. Щом е скрито тук при мен. Дай си ми материала. Първо трябва да го платите. Нема! Добре, дай ми материала, а аз ще ти викна 3 курви. А на мене що няма? И аз искам курви. Добре, на тебе 2. Ще правим оргия! Аре, викай ги!